Това са ми последните думи. Тук пред тази камера и пред тях. Прекъсвате ме, искам да ходя да ям. Здравейте, аз съм Вал, музикален артист. Днес ще отговарям на въпроси от Мюз, които току-що ме взеха на този стол и нямам представа какво ще говоря, но сега ще разберем. Никога в съзнателните ми 17 години не съм искала да се отказвам от музиката. Имало е моменти, в които ми е било трудно да продължа, но съм до правилните хора, които винаги ми помагат. Не, в смисъл вярвам, ама вярвам примерно вярвам в съдбата, примерно, в кармата вярвам, в доброто. Може да смисъл, не съм някаква супер религиозна, ама да, водя се християнка. Имам идоли, да. В музикалната сфера са много. Probably Бейонсе, Дара, Ариана Гранде. Иначе в живота имам идоли, майка ми, баща ми и много други хора, които ми помагат в пътя ми. С коя историческа личност бих искала да се срещна? Пикасо, примерно. Не знам. Или Микеланджело. За да костенурката. Вярвам много в зодии. Много обичам да чета за взаимоотношенията между зодиите и най-вече обичам, когато се запознавам с някой, да го питам коя зодия и ако не ми харесва, просто да спра комуникацията си с него. Зодия Дева съм, най-хубавата зодия. Имам една фобия, която до ден днешен не съм можела да превъзмогна и това е фобията от паяци. Мразя, даже не в смисъл паяци, но като цяло всякакви боболечки, които просто, особено с тези, които са с многото крака, просто. Ако съм противоположния пол и трябва да изпълня едно нещо, бих си свалила тениската и бих тичала по Витошка. Това бих направила. Най-ненаценения ми, по-скоро този, който аз най-много не виждам интересното в него, е Били Айлиш. Скучна ми е. Добре, от трапа, не знам дали се води трап, но бих казала Дрейк. I don't like him. Не знам защо. Не ме кефи. Топ 3 артисти в България. На първо място Вирго, на второ място Дара, на трето място Молец. Бих променила на българската музикална сцена да не е толкова комерциална и да се дава шанс на младите и на хората, на които те първа поемат първите си стъпки в тези сфери. Да се дават по-големи шансове на тези хора. Избрах да работя с Мюз. Реално не съм избирала, аз нямах друг избор. Много ми харесва средата, много ми харесват хората. Най-вече ми харесва това, че не слагат артистите в рамки и дават свобода на това да изразяваме емоциите си и мненията си чрез хубава музика. Това беше от мен. Аз бях Вал. Може да се абонирате за канала. Прекъсвате ме, искам да ходя да ям. Оставете ме на мира.